Здравейте, тези, които ме гледате, аз съм Minecraft Programming и правя този клип специално за хората, които току-що са инсталирали Minecraft и почват да играят. Сега ще ви покажа как да си оцелете първата нощ. Първата нощ трябва да не си направите къща, защото е много тъпо да си направите още първата нощ къщата. И сега виждате кравите, какви са яки пичове. Така се прави крафтинг тейло. Сега ще ви покажа. Така. Хайде. Да си сложим крафтинг тейло. Един меч да си направим. Така се прави меч. И да убием малко кравите. Виждате ги, какви са яки. И от кравите може да си добивате храна, сурово кравешко и кожа. Чакайте, само къде бяга тази тъпа крава? Виждате, имам две кожа. Да си чупя крафтинга. И да тръгваме на малко път да търсим място за къща, която ще направим втория епизод. И сега виждате овцете, кои са яки, кафеви, сиви, бели има. Можете да си направите каквито цветове имате. Например, да я покажа сега. Чупвам това цвете, слагам го тук и светло-сива боя. Например, взимам това кафяво овце, цъкам с лявата, не дясно копче върху него и се боядисва. И например сега взимам, за леглото е нужно 3 вълна, няма значение цвета. Сега слагам, трябва да си направим една дупка, в която да целим. Само чакайте, няма да направя тук, защото е кофти, може да има вода. Близо до морето да направя една дупка сега. Тук набързо. По-добре да се направи една лопатка, за да копая по-бързо. Как се правиш лопата? Така. Вижте как се прави лопата. Ето. Ще ви покажа как да си направите и кирка след малко, като ни потрябва. Между другото, някои хора си правят къща първата нощ, но не знам защо така. Много е тъпо да си направиш къща първата нощ. Затова не дейте. Ето вижте как като счупим камъка се получават калдърмени камъни. Или по-точно обработени камъни, казват някои. Сега е така. Щупваме, правим си една дупка. Ще я покажа след малко и ако намерим няколко дърва, как се прави легло, врата и много други неща, което ще се сетя в първия епизод. Ако не, във втория ще я покажа.
И ето виждате, че кирката ми се изхлабява. Ще трябва да се направи една нова. Но дали ще мога да намеря дърва? Това е проблема. Наблизо няма никакви дървета, май. Има. Но трябва да ходя много, за да ги намеря. И чакайте сега. Много внимателно трябва. Да. Трябва да сме много внимателни. Да не продуктим отгоре къщата. И така. Сега трябва този камък да го счупим. Ето как са прави легло. Слагате трите и така. Дървата. Дървесината, точно. Дъбовите дъски. И ето така се прави легло. 3 вълна отгоре и 3 дърво отдолу. Но няма да взема леглото, защото ще ми трябва дърво. Чакайте само една пръчка да се няколко пръчки да се направя. Ето така се прави дървена мотика. Може да се направите и каменна. Ето така се прави каменната лопата. Да ви покажа как се прави брадва. Ето брадвата. Но няма да ми потрябва. Да се направи един меч каменен пък и една кирка каменна. И да виждате всичко каква е готина игра. От тревата може да се добиват тези сидове или така наречените семена. Ето. Но не всички пускат семена. Ето е семената. Да ги видите. Там са дърветата. Да я изтичам, да ги взема. Жалко, защото не ми излязоха прасета да ви покажа какви са яки. Ето ги. Какви са яки и пичови. И сега да се добия дърва. Ето. Да се изчепим дървата. Още едно дърво си взимам и отивам да се направи легло. Къде ми беше само къщата? Сам ли? Да. Само да не се загубя къщата, защото ще стане лошо. Къде ми отиде къщата? Насам беше, не? Жалко, че не можах да ви покажа как да си направите легло. Ще го покажа във втория епизод. И това бях аз, Minecraft Pro Gaming PG, и приятна игра ви желая. И ако искате още да ми гледате, чао и се абонирайте.